Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Поредна сериозна крачка в образователните стандарти прави спортното училище в град Сандански. Този път с спечелването на проект по европейската програма Еразъм Плюс, който се базира на обмен на знания и практически умения от страна на ученици от 4 държави. Директорът на спортното училище Николай Марков открои огромните заслуги на педагогическият колектив за подготовката, кандидатстването, обосновката и защитата на проекта, който ще даде възможност на учениците да надградят усвоеното. Изключително съм горд. Наистина поредно постижение в сферата на европейските проекти. Доказахме, че за кратко време изградихме много добър екип, който така се справи с всички предизвикателства и защити успешно пореден проект. Но изключително съм горд поради друга причина, че този проект е създаден единствено само за учениците. Тоест 10 от нашите ученици, заедно с двама преподаватели, ще посетят по проект Еразъм, къде е едно образователно мобилност на гражданите, дейността мобилност на младежи и младежки работници, сектор младеж, Загреб, където заедно с нашите партньори от Хърватия, Румъния и Германия ще направим един младежки обмен, който включва 48 ученика, участници, ученици, които ще бъдат на възраст от 15 до 19 години. Какви са очакванията ви, господин Марков, и на база на опита, практиката до сега, до каква степен такива проекти се оказват в плюс за самите ученици? Ами, очакванията ще ги разбера след като завърнат живи и здрави от след реализирането на проекта в Загреб за самите ученици, но моите очаквания са наистина, че нашите ученици ще се запознаят с ученици от тези 3-4 държави, които споменах, където ще уменят опит. Още повече, че самия проект е, темата на проекта е психологическа, т.е. свързана е с потребностите им като спортисти, потребностите им като хора, които ще имат възможност да споделят своя опит, своите така емоции и в една среда, достъпна до тях с други съученици, да намерят решение как могат, попаднали в съответната ситуация, да излезат от нея. Благодаря ви. Иначе самия проект, наименованието е Не се виждат всички рани, което, нали, така преведено буквално от английски, ви го цитирам. Ще чакаме да се нормализира обстановката, за да мога да го реализираме и този проект, тъй като имаме още един проект, който е на база подписване на договор, но за него малко по-късно. Нека всичко да приключи. Той пак с партньори от други европейски държави. Пак ще се реализира с наши ученици. Затова мога да заявя гордо, че екипа, който работи върху изграждането и създаването на тези проекти, повярвайте ми, първо е много трудоемко. Второ, за да го реализираш и да го спечелиш, трябва достатъчно познание във всяка една област, в която участваме. И това ни носи дивиденти като училище, дивиденти като колектив, и се надявам, че учениците все по-успешно ще намират така своя прием в нашето училище и ще реализираме с тях нашите идеи. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.